Космосът е странно място и благодарение на сателитите и други космически апарати можем да се уверим в това. Именно те фиксират необичайни черни дупки в космоса, странни и бързо движещи се обекти и дори лица на съседни планети. С вас е Айхан Инфая и в това видео ще ви покажа тези и други плашещи неща, заснети от сателитите в космоса. Черният рицар. Под това име може да бъде известен някой супергерой, но всъщност Черният рицар е един от най-странните и дори плашещи обекти, открити в орбитата на Земята. Смята се, че самият Никола Тесла го е открил още през 1899 година. Самият спътник е бил фиксиран много по-късно. Снимките му са направени през 1998 година. На една от снимките се вижда, че обектът е кръжал в околоземната орбита. Виждайки снимката, теоретиците са започнали да представят различни версии. Основно те са твърдяли, че черните рицари са изкуствен спътник на Земята от извънземен произход, чиято възраст може да бъде хиляди години. Всъщност от снимките е трудно да се установи естеството на обекта. Учените смятат, че обектът може да бъде термично одеяло или обикновени космически отпадъци. Но какво ако това не е така? И Черният рицар наистина е сателит, пристигнал от някъде далеч. Черният рицар е доста мистериозен обект, трудно може да се снима, а и не влиза в пряк контакт с хората. Не може да се каже и същото за следващото нещо, заснето от сателит. На кадрите се вижда отделението на капсулата Дрейган. Изведнъж в кадра се появява неидентифициран обект, който едва не се сблъсква с космическия кораб. Екипажът е бил предупреден за обекта, но не е могъл да промени траекторията на полета. Имали са време само да облекат скафандри и да заемат местата си. По принцип, приближаване на сателит, кораб или орбитална станция с космически отпадъци не е толкова рядко явление. МКС, например, понякога извършва маневри за избягване, за да поддържа безопасно разстояние от такива потенциално опасни обекти. Но този път обектът преминава на изключително близко разстояние. Какво би могло да бъде това? Космически отпадъци или НЛО, който се опитва да причини инцидент в космоса. Нещо бързо. Докато някои астронавти се опитват да не се срещат с НЛО кораб, други преследват неясни обекти. Така, преди няколко години камерите на НАСА са заснели нещо странно и много бързо близо до МКС. Обектът с форма на ромб се е движил със скорост 78 км в секунда. Неидентифицираният летящ обект се е реял близо до космическата станция повече от 20 минути. На кадрите виждате мистериозното НЛО. След един известен период МКС рязко се издига, след което от него остава ярка зеленикава светлина. Зад кадрите се чуват гласове на служителите на НАСА. Някои смятат, че кадрите изобразяват мистериозен феномен, който човечеството не е виждало досега. Други смятат, че камерите са заснели военните разработки на американските служби, а трети са сигурни, че в кадъра е попаднала извънземна сонда, която се е опитала да изследва нашата планета. Може би тази сонда идва направо от червената планета. Човечеството отдавна иска да отиде на Марс и да колонизира съседната планета за различни цели, но струва ли си? Далеч не всичко е спокойно на Марс. Например, преди десетилетия сателити и сонди са заснели повърхността на Марс и някои от изображенията са удивили учени и теоретици. На тях се вижда човешко лице. Феноменът е открит в района на Марс, наречен Кедония. Дължината на това лице, гледащо нагоре, е около 2 км. На снимката ясно се виждат чертите на лицето, очи, нос, уста, брадичка и така нататък. Разбира се, че някой може да каже, че лицето на Марс е игра на светлината, илюзия или обикновена планина с стръмни скали, но тези черти не са ли твърде детайлни? Теоретиците смятат, че това не може да е просто съвпадение и са сигурни, че лицето на Марс е изкуствена конструкция, издигната от представители на извънземна цивилизация. Така или иначе, спорове за това какво всъщност е това лице и как се е озовало на Марс все още не са отихнали. Нека да отидем още по-надалеч и да посетим Сатурн. Тази планета е известна предимно с красивите си пръстени, но и шестоъгълникът на Сатурн заслужава внимание. Снимките на шестоъгълника на Сатурн са направени от космически апарат Касини. Шестоъгълникът е нещо като атмосферно образование на северния полюс на планетата. Има огромен диаметър. Оборудването показва, че шестоъгълникът непрекъснато се върти, сякаш някой отвива гигантски винт от планетата. Какво е това странно и плашещо явление? Според учените, шестоъгълното петно е комбинация от стабилни атмосферни течения. Учените предполагат, че стабилността на това образование се дължи на хомогенността на газовата обвивка на Сатурн. Защо точно в атмосферата на Сатурн има такъв странен обект? Може би това не е просто атмосферно явление и същността е нещо друго. Надяваме се рано или късно да разберем за това.
Нека да преминем към по-разбираемите космически неща, които са не по-малко плашещи. Например, съвсем наскоро астрономи, използвайки космически устройства, са забелязали черна дупка в нашата галактика. По принцип в Млечният път има много черни дупки, но тази е особено интересна, защото се премества. Тоест тази черна дупка не се намира на едно определено фиксирано място, а се движи свободно в пространството, като засмуква всички обекти наблизо. Скоростта на тази черна дупка е 45 км в секунда. Вероятно космическият обект се ускорява от експлозията, но не е ясно как точно се е появил. Означава ли това, че много скоро този ужас ще достигне Слънчевата система и ще я погълне, но не е нужно да се притесняваме? Астрофизиците уверяват, че тази черна дупка не представлява заплаха. Относно черните дупки всички знаем, че никой предмет не може да им устои. Смукват се в мрака, от който после не могат да излязат. Оказва се, че това не е съвсем вярно. Преди около година, използвайки космически устройства, астрономите са открили звезда, която е успяла да оцелее след среща с черна дупка. Феноменът е наблюдаван в галактиката GSN 069, където се намира и черната дупка. Звезда, попаднала в черната дупка, е успяла да оцелее, но с значителни загуби. От звездата сякаш се е отлепил горният слой, който е останал в черната дупка. Поради това звездата се е превърнала в бяло джудже. Но как една звезда може да оцелее при толкова близка среща с черна дупка? Оказва се, че това се дължи на масата на черната дупка. Известни астрофизици твърдят, че около 400 000 слънчеви маси не са толкова много за черна дупка, който е позволило на звездата да съхрани близка орбита и да оцелее. Сателити и други космически апарати заснемат странни, необичайни и плашещи неща не само в космоса, но и от него. От голяма височина те улавят необичайни неща и на нашата планета, и това също заслужава да се види. Останете с мен до края на видеоклипа, за да видите какво точно са уловили сателитите от орбита. Много структури могат да бъдат намерени в Китай и Монголия, но само няколко от тях трудно могат да бъдат обяснени, както в този случай. Сателитите са зафиксирали странна решетъчна структура, достигаща няколко километра ширина и дължина, за разлика от други известни рисунки на Земята, например изображението в Перу на платото Наска. Първоначално се е смятало, че обектът е имало военно предназначение. Учените са склонни и към друга версия. Според тях на сателитните снимки на пустинята виждаме антената Яги-Лада, която също е вълнов канал. Тази антена се състои от активен и няколко пасивни вибратора, разположени по линията на излъчване и се използва в радиокомуникационните и радарни системи. Остров Призрак. През 2012 година екип от австралийски изследователи са намерили неоткрит остров с площ около 60 квадратни километра в южната част на Тихият океан. Мистериозното място е било наречено остров Сенди и се е намирал на северозапад от Нова Каледония. Островът се е появил и на сателитните снимки. Всичко би трябвало да бъде наред, но когато учените са пристигнали на мястото на предполагаемия остров през ноември 2012 година, те са открили само безкрайни океански простори. Координатите са били верни, учените не са объркали, но островът просто е изчезнал. Но как е възможно това? Самите учени смятат острова за грешка. Обяснили са, че най-вероятно има някакво образуване на Пемза, но може би са направили грешка и всъщност са открили остров Призрак, който отново би се появил в бъдеще. Гигант. Сега вижте това изображение, което също е заснето от сателитите. Изглежда доста необичайно и дори зловещо. Но какво е това? Древна скулптура, оставена от неизвестни цивилизации или истински вкаменен гигант? Този път е много по-лесно за обяснение. Всъщност пред вас е творбата на Джими Бойл, известен шотландски бандит, който се е интересувал от изкуството по време на престоя си в затвора. През 1976 година престъпникът, докато все още е бил зад решетките, е участвал в създаването на скицата на бетонната статуя на Галивер, превръщайки се в една от най-големите бетонни статуи в цяла Европа. В коментарите споделете коя находка най-много ви впечатли. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Ако видеоклипа ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Именно по този начин вие ще получавате уведомления, когато качвам нови видеоклипове в YouTube. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!